трябваше на горе да снимаш. Аз за кой тип трябваш на горе да снимаш. Ай, ай, давай, бе. А, е, тази зима и това е. Да, точно. Зни си една албичка, ако нямаш. Да, албичка. Е, хубавичка съм аз да ти кажа. Една албичка, тя ми зарима. Е, там долу. Вдясно, вдясно, вдясно. А, отгоре на... Ай, са наляво дай. Надолу. А? Това е голямата, малката. Ай. Тройки имаш ли? Приятни две тройки. Слушай, да имам ничко, пак си е пак тройка. Шово се разпърнаш. Браво! И това въбля, че ще върви. Аааа, лавраци, лавраци направо. Е, тък му гивам това път. Нали? Тък му гивам това въбля, че. Бачи, много добре гледам се усещат на унамището, а? Направо прави кеф. Ай го знам. Янко. Къде си? Къде? Я покажи, море си утичката. Синьо. Тая дете няма, а? Тая дете няма, да. О, тя много. Виж вече бисоко. Да, малко. Да, вкарвай в жълтата труба. И тази блесничка, значи. Вечето, вечето са маги пашта. Нали? Вечера едно във вас да ми дадите. Покажи. И, обаче малко по-големичко ми се искаше да бъде. Е, почваш сега. Вече пашта ми. Идва, идва. Идва, малък е. Янка. Малък е. Фана ли го? А? Оп, яни, яни до кръката. Морисилди ти много ги увед, бе. Много ги увед тия морисилди, бе. На синята блесна, а? Уху! Изравнихме резултата 3 на 3. Да, тей, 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 тей. Виж как те наваксах. Аз съм с 4. С 4 ли си? Мисля, че съм 4. Аз имам 2 бързи. В началото е най-после учено. Или го са отскачили. Какъв е гърбален. Ай, сега моите най-малките, твоите най-големите, нали? А? Аванс ще ли? Аванс ще ли опъна? А! Аванчо, аванчо. Не е било водораско. Сигурно сме 100%. Има, има, има. Янка фана го бати. Фана. А? А, откачи са майка му. Една друга блесна, той е тяла така. Това е много добре. Е, на кавучка. Не. О, слагам блесната. Опа! Много добре е, албичка. Това път на алба стар. Янето пробва нови примамки да видим. Новите повърхностни убийци. Оп! Още един на Албастар. Във Вие Фишинг имаме всичките блесни, за които в момента, на които в момента хващаме, всичките ги имаме. Само че не са на уебсайта. И пак, тройката е лапната цялата. Само забележете как е лапнала тройка. Оп. Докато Яне го няма, взех по-финният тъкъмец, лунамещето с малкият Twin Power и албичка. Пак на албичка. И то отвътре мази този път. Не видим. Опа! На засечица. Пак е дребна обаче. Охо!
Обаче пак е малък. Като бай, като бай Иван, знаеш ли го? Гидеш ли го? Кой е? Е, от качеста. Този вече в тъмното. На почти не изпроводяк, малко по-добър размер. Пак на обичката. И тия обички много са добре. Яни, майта минах вече. Браво. Заваля на дъжда. И си тръгваме, обаче покажи турбичката. Успяхме се едно ядене да направим. Его колегата е, той е там и той хваща. Въобще, пишем го в гърбата, успешне. А? Да. Нали? И с по-малки. Да. Айде.